Добре, извинявам се за предния клип, че свърши малко така, но бърках копчето и стана манджа с грозд. Ако сте го гледали, ще разберете, че съм вече в 11-та арена, направихме честа опенинг и някак си бихме супер странното. В смисъл, сега ще ви пусна битката, ще я пусна набързо някакво да гледаме. Опа грешка, не, гадост. Това ще го изрежа от клипа. Освен ако бе за 10 секунди. Да спомням, загубното фокус. И вече загубихме. Да. От друга страна, неговата колма е замина. Казвам, нямам това. Но да стигне до края на клипа. Не му замина колата. Гадост. Продължавам си атака, обаче никаква. Един най-дълго топля. Дар един удар. Ах, не знам вече стратегията. Остави обаче не знам. Пара искам да свърша тази още има да стреля летни предпознай. Да. Знаете ли колета чопли? Опа, и загубих игра. Пръц. Да се надявам. Или не. Пrej negotă poză na. Żałem kurwa. Koniec końców. За минал супер, загубихме, няма проблем. Да, окей. Няма да ви разказвам, само ще покажа играта. Така. И ето го, сред коронки, с неговия супер здрав пуш. Ще пусна на супер бързо. Просто е ръша супер нечестно, както казах в епизода. Не знам защо чаках толкова просто. Трябваше да го спра, но не успях. Той е Хокрайдър, голема. Капуша за нищо не стана. Бих супер малко демидж. Спамих отново всичко. Но държах за кратко.
тръгнах вече да пушвам супер здраво. И го взех някакво стъкло, той имаше кулик, ама нищо не направи. Просто човека са казали какво направи, не знам. Ама, защото има фарбол, може много лесно да му спре. Или той е лесно, не знам. Садно. Говорим за този клан. Ако не бъркам, съм назад. Не бъркам. Но също така, ако не бъркам, той беше основан от един мой приятел, преди да почнем да снимаме. Целият клас беше откачил по тази игра. И решихме да се съберем в класа. Кръстихме го Ямбол Прота. Обаче всички лефнаха от него, бяха заджойнали други хора. Тъй. Просто стана манча с грозни. Всеки си пое по собствен път, аз даже се бях изтрил играта. Странна работа. Така гледам, добре се развива. Мисъл 14 119 години. Аз дълго година този приятел. Една играчка да изиграем. И в момента, който видях арената, загубих. Да. Не съм май. Не трябваше да пускам. Или трябваше? Не? Трябва. Всъщност дръпна му за мен. Кудрас. Бомбар, бързо. Окей, менча пуш. Продължаваме. Така. Този клип може да стане малко по-дълго. Малко. Окей, без демча. Ще пусна най. Не става номера, моето момче. Не, умря. Към миньоните бяха безполезни, може. И на празно наистина изхабени. Нямам с какво да го спра. С тия арчерки, ама. Archers winner! And then Horde vs Archers. Archers winners. Бомбар бързо. Не го дайте. Да. Миньони, бързо. Хаштаг загуба. Не. Хаштаг. Не знам какъв хаштаг. И колата ми замина и като цяло игра. Хубав дек има. Не спора, добра игра.
Супер. Може да е за този клип. Стана 10 минути вече. Извинявам се за предния клип, ще свърши, просто обърках копчето. Надявам се да сте се забавляли. Това важи и за предния клип. Повтарям, извинявам се отново. Абонирайте се, ако още не сте го направили. Харесайте това видео. И нека задминем PewDiePie. Затова се абонирайте. Разбира се, то няма за какво друго. Качвам клиповете сега. Сега е 3 часа. 30 горно ще ги кача, да. Довиждане, че да не ми падне батерията. 13%, не знам дали ще стигне. Не мога да стигне. Ами, довиждане и приятен ден. Чао!